Привет! Днеска не знам кой ден е, обаче аз отново възобнових безкрайните дни на плажа. Пак стоях 7 часа, както и вчера. Този път обаче си имам чадър. Ей, там е някъде. Вчера нашата нощ се оказа още по-вълнуваща от планираното. Трябваше да останем на палатки да спим аз, Цвети и Катето. Като Цвети и Катето трябваше да се тръгнат сутринта, за да може Цвети да работи в 7, а Катето има алергия от слънцето. И съответно, Ева с майка си трябваше да се тръгне вечерта, защото не бяха подготвени въобще за палатки. И по едно време тръгват да си ходят, айде чао, чао, бао, не знам какво мяло. И няма го ключа на Ева. Никъде. Преровихме всичко. Аз тъкмо щях да си лягам, защото исках да стана да снимам сутринта изгрева. Но няма тук ключ, там ключ, няма никъде ключ. И сега топо да си легна, викам, ще ходим всички да го търсим. А топо едно дере, ама отгоре до долу, яко на надолнище и съответно после яко на нагорнище. И тръгваме всичките булки да се катерим горе, да търсим ключа. Като вече сме сигурни, че е там, защото долу никъде го няма. Да, ама не, и горе никъде го няма. И какво да правим, не можем да го измислим. Накрая викам на Ива, ето се минали моя ключ. Взимай ми колата, отивай се с майка ти и някой да дойде сутринта, някой да дойде утре да ме вземе. Иначе подготвени с хиляди плодове, то аз, защото нали събота и неделя ям само плодове през деня. Но не, тя отказа, защото, опа, не е било комфортно в чужда кола да кара, защото все пак така нали са чукари да ни направи нещо. То не е, то също е Nissan, ама е 4 по 4, къде се сравняваме. И в крайна сметка оставих си всичкия багаж долу за палатките и както бях горе, директно тръгнах с тях и оставям ги в Ева, в къщата. Тя къщата е на другия край на Емона, нищо общо с там, където аз живея и където съм свикнала да обитавам моите там, моята периферия от няколко квадратни метра общо взето, която познавам. И я оставих в тях и ми обясни пътя. И в 1 часа аз съм в гората на някакъв ел пастир. И въобще не знам къде съм и как да се стигна до дома. И просто няма такова приключение. Нито да извънна, защото съм наедно. Нито да си пусна Google Maps, защото съм наедно. Въобще и в двата случая положението беше бедствено. В крайна сметка реших, че по-пак толкова в колата съм, имам си топли дрехи, шалове, просто ще спя някъде, където ми падне. То реално е такова хем като село, хем и гора, нали? И сутринта, като вече е нормално време да задавам на хората въпроси от типа на къде съм, да ги питам. Обаче, такмо да го реша това нещо, че ще се стифол съм някъде по пътя. И изведнъж се оказва, че Вита Рама е насреща ми. Просто някак се съм обиколила цялото село и част от гората и така съм стигнала от тях до нас. Неведоми са пътищата Божи. И така де, пребрах се си в 5:30 и докато легнах, сякаш ми звънна алармата, за да ставам да ходя на практиката, защото не исках пък да към тейте и съм там. Идеята беше да си правя практиката на палатките и като стана и като се прекарам деня сама и нали като ми е всичко толкова хубаво с всичките тия нектарини и чудеса. Но не, станах, отидах на практика и оттам нататък изпратих Марти. Марти, много ми беше хубаво, че дойде. Изпратих я и си взех дърмите и си отидах на моето си място на плажа, където спасителя на нудистския плаж отново беше облечен само по свирка и отново не спря да вика. Постоянно недоволство, този човек изпълнен е с негодование. Не знам защо му е черен живота, просто че цяло лято е там. Но да, забелязвам, че децата пък въобще не му и обръщат внимание вече. И беше много хубаво да е целия си ден общо взето, го прекарах да си доспя от снощи и да
ще прочета тази книга, от която ми останаха само още 100 страници. Съм много щастлива. И така, сега ще ходя да си хапна. Вкусна вечеря, надявам се. А пък утре заминавам за Поморие да си правя изследвания, които Слава ми каза какви. Оказа се, че откакто съм тук, съм свалила някакви 73 кг, като те са били с един повече, но аз съм си го върнала за последните 20 дни. И решихме, че при всички положения е хубаво човек да си направи едни кръвни изследвания, да си види всичко. Имам цял списък. Толкова много неща за изследване ми е дал. И оттам нататък отивам в Несибър да се видя отново с Мартина, която по някакво странни стечения на обстоятелствата е с Таня в един офис и съответно и двете са в командировка в Несибър. Ще си взема лаптопа, защото утре ми е почивен ден. Ще си поработя малко оттам, защото все пак е месец за затварянето. И оттам нататък ще ходя към Поморие с момчетата да си караме колелета там. И така, такива работи се случват в моята скъпа Емона и нейните околни местенца. Ето виждам и Лелят и Марийка. Затварям, за да отида да се оговоря нещо за отрасния, че ще я карам към Поморие. Желая на всички прекрасен ден! Айде!